Какъв трябва да бъде новият патриарх? Според експерти, наследникът на Неофит ще трябва да се справи с няколко основни задачи. Една от тях е какъв да бъде приносът на църквата, както във вътрешния и живот, така и в светския. Ако трябва да се избира патриарх, трябва да се реши дали той трябва да бъде по същия начин благ. Трябва да се намери тънкия баланс между двете неща, тъй като църквата няма нужда само от благост, а има нужда и от от налагане на мнение. Аз съм убедена, че всеки от потенциалните претенденти за патриаршеския престол от митрополитите членове на Светия Синод си дават сметка за огромната отговорност и дълга, който са поели, ставайки епископи. И осъзнават, че патриаршеското було е колкото привилегия, толкова и върховен дълг.